Hotspot. Hotspot. Здравейте, Hotspot Бургас. Как се казваш? Александър. Коя песен си избра, Сашо? Local People. Много як. Искам да поздравя и това момиче там. Това е твоята приятелка, сигурно? Ще стане. Ще стане, добре. И... какво ще пожелаеш? Ще пожелая да отидем сега на кафе и да ме цуни мега яко и да я поздравя с тази песен. И сега да ще чуете. О, дано да се случи, брато. Стискам ти палци от сега до целувката. Hotspot. Hotspot.